Здравейте отново! Продължаваме да показваме най-продаваното през изминалия мотосезон 2024. В случая това отново е продукт на Модека, по-точно мотокецове Лене. Характерно за този продукт е изработката от телешка кожа. Важно се отбележи, че са лепени. Произведени са в Пакистан, както и абсолютно цялата стока на Модека, произвежда се в Пакистан. Защо казвам специално за лепенето, обръщам внимание, защото много често питате дали са шити. Не, няма зашиване, всичко е лепено в случая. Защитата се осигурява от протектори в предната част, т.е. които пазят пръстите. Ето тук протектор с логото на Модека, който пази ябълката. Отзад на петата също има протектор. За по-лесно обуване е оставен ето тази част, да може много по-лесно да се обуете. За по-дълготрайност и предпазната изпрочност са добавени хълките, които подсилват кожата и предпазват при здраво стягане на връзките да не се получи проблем напред във времето. Допълнително в областта на превключване на скоростта е добавен материал, което също гарантира малко или много по-дълга употреба на обувката. Може хубаво да ги разгледате. Създадени като обувки за градска употреба, бюджетни, но това, което имам като опит, доста често са предпочитани за извънградско каране, поради лекото си тегло и комфорта, който придават, като също така може да отбележим, че стелката е анатомична. Само много е важно да се каже за обувките на Модека като цяло, че те основно правят обувки за каране и техните обувки са даже повече от една идея по-твърди от доста други брандове. Просто Модека са традиционалисти и правят обувките специално и само за каране, не толкова за ходене. Като тук в сравнение мога да дам марката, другата, която продаваме, Шима, която за разлика от Модека е доста по-комфортна при ходене, но в крайна сметка това са обувки създадени за мотористи и Модека наблягат върху тази част. Правят ги твърди и здрави. Другото, което може да се каже за този модел, е, че се предлага в два цвята. Ето, черно и кафяво. Единствено и само в тези два цвята, като и двата цвята идват с два комплекта връзки. Съответно черното идва с черни връзки и бели. Кафявото идва с черни връзки и оранжеви, както виждате тук. За цена, може би това е едно от нещата, които ги правят доста предпочитани. Цената е 189 лева препоръчителна от Модека. В момента в Мартин Мото тя е на минус 10%, т.е. 10% от 189 лева намаление. И може да бъдат поръчени както от нашия онлайн магазин, така и на място в нашия физически обект. Могат да бъдат премерени и закупени.